Здравейте хора, аз съм Допрого Кипър. Както виждате, днес ще играем една от другите игри на wargaming.net, казва се World of Warships. Както виждате, ето един от моите варшипове. Този е с торпеда. Торпеда с 2-3 торпеда може да свали един танка варшип. Както виждате, чакайте. Става няма никога. А това сега ще ви покажа е един германски дестроер, за който ви казах е от САЩ. Ето един германски унищожител. Не е много силен, все пак я почнах от вчера. Най-малко. И сега ще ви покажа как да се играе с дестроерите. И почваме. И тук може да изследвате танковете, може да изследвате варшиповете. И ако ви хареса, харесайте го, абонирайте се, оставете по един коментар. И ако искате си изтегляте играта, хубава е, няма да ви лъжа. Сега ще ви покажа как. Даже ще ви разясня как се играе. Не е много трудно. Може първата битка съм малко афъка, защото така, ето виждате. Ето тук както виждате, за убит дестроер, като му дава 30 точки, за унищожител дава 35, за тежък дава 40, а за самолетоносач дава 45. А тук 65, ако учите самолетоносач от нашия отбор. Тежък, ако учите от нашия, го убиете 60. Ама взема от точките ви. От този взима, както виждате, 50, а от моя танк, ако унищожа такъв, аз па танка Warship, ако унищожа такъв, аз ми взима 45. Ето, да ви разясня. Сега ще видите, че, както виждате, ето, насал, равни са всичките. Ако да кажем, аз съм сам съм, има и този, който от други отбори най-долу, ще е същия танк. Warship. Не знам защо сега се ги бъркам. Явно съм свикнал да играя на World of Tanks вместо на Warships и тази игра пак може да си изтеглите от Wargaming. Но тази е повече от World of Tanks. Но първо трябва да си правите и акаунта, защото няма можете да играете. Свалете, ако я свалите, ето почваме. Малко ми бъгна, не знам защо. Или ето виждате, не знам дали. Мога да си сменя, сега съм други патрони. Имам на 3 торпедо. На R имам да се поправя. На T имам смок да се скрия, а на U мога да бързам напред. Ето сега ще нападнем онзи там. Ето го, ето го. И ще се флашнем, за да не ни вижда. Ето, след малко спираме и натискаме тъто. Ето хващаме се тройката и пуснахме торпедата. И ще стреляме. Да знаете, за стреляте
За да видите целта, натиснете Shift и ще я видите, за да можете да стреляте по него. И така, сега ако извадим късмет, ще го убием ние. И не го извадихме този късмет, не го убихме ние. Там са се навлекли много неприятности. Там са 5 варшипа. И се мъчим да победим. Така, както виждате, нашият общ сбор е 467, а техният 222, защото едва не им убиват варшиповете. Само не знам защо ги бъркам. Така, както виждате, още малко и ще умре най-силният от тях. Те имат още един, но той след няколко минути ще умре. Торпеда мога да пусна, но ще пусна малко по-късно, защото в момента ги скарча, става лошо. Както виждате, може да дигате нагоре, за да прецените как да стреляте. Сега, ако можем, ще се приближим до него, за да пуснем торпедата. Приближили сме се достатъчно. Малко. Хоп. Пуснахме ги. А ако видите някъде върху екрана ви да гори, това ще значи, че сте ви попалили и ще натиснете R, за да можете да се охладите. Иначе ще умрете много бързо. Сега се мъчим да не крашнем в този, за да не умрем. Това ще стане батифела. Както виждате, искам да пойнем ето този. Хоп, ето го. Сега ако можем, ще можем. Погнахме го. В трап. Ще пусна торпеда. Ако нашия благоволи да се мръдне добре. И пуснахме торпедата, както виждате. Ето виждате, ето ги торпедата, но той вече умря. И не знам защо ги пуснах. Хоп, ето го и другия кросадера. С кросадер шипа, който ще бъде след малко килнат от муа. Не направих много демидж, нито е поне кил. Но искам да ви покажа, че ето, Виктори. Както виждате, дава 6000 до някъде, 150, ето вижте 9 куршума съм направил попадение. Ще се върнем обратно в порта, т.е. в гаражчето ни. Ето ги, двата шипа. Ето сега ще ви покажем техно дървото. Ето ги основните до тук. Тези двата не ги броите, защото тук дава само със злато. Ето ги. САЩ. Япония. Японските. Да, не са много хубави, много какво да се направи. Ето ги.
Играл съм до някъде. Ако можете, сега ще ви покажа. Чакайте. Ако можете да видите това зеленото, това са танковете, които съм отключил. Тук не съм отключил никакви. Така, това исках да ви покажа. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да го лайкнете, да оставите по един коментар и да се абонирате. Ще се видим в следващия клип. Чао!